нашия канал MV Automotive и днес ще имаме при нас един автомобил от два групата. В случая Seat Altea 4-то поколение с 211 конен двигател TSI. Двигател, който се ползва, знаете, от новото поколение TFSI и TSI. Ползва се в Volkswagen. В случая колата идва от друг сервис. Клиента казва, че е ходил на две места. На единия сервис е била вкаран за няколко дни. Чистене с смукателните колектори, сензори и така нататък, така е казано. Но след изчистена е грешката от таблото, не е светила чек лампата, но след няма и по-малко от 10 км отново е светнала лампата за чека. Отново излезе, че е същия проблем. Сега ще видите на диагностиката какво се показва и ще трябва да го разрешим проблема. Така, вече сме в автомобила. Както казахме, Seat SWAG групата и да видим какво се случва. Направено му абсолютно пълна инспекция. Ето и една грешка има, електрониката на това. И грешката, както е било и предния път, е P2015, което е сензор за позиция на входа на въздуха. Тоест имаме проблем с клапите на ходящите колектори, с сензора за тяхното положение, но след като ги свалим, ще погледнем точно какво се случва. За диагностиките може да видите в наше друго видео. Показахме за видеоите диагностика за по-обикновените, за лънч. Чукнете видеото, вижте го, ударете по един лайк. Ако се занимавате с по-сериозно и по-професионално или не, така или иначе, въпрос на избор, е хубаво да имате някои от програмите Autodata, Highness Pro, има и други варианти, зависи. В случая с Highness Pro въвел съм модела и всичко необходимо и в графата за търсене на кодовите за грешки съм изписал кода. Тук може да ви покажа абсолютно всичко. Програмите са много полезни. Имате диагностични стъпки. И по принцип тук вече дава, че позиция на сензора, да измерим напрежение, да измерим захранващото напрежение, напрежението на сензора, съпротивление на сензора и така нататък. Но на първо време трябва да свалим смукателния колектор. След доста борба, вече смукателният колектор е отвън. Видяхме точно проблема, ще покажем след малко в сравнение с другия. Няма да снимаме цялото сваляне, защото иска доста инструменти. Голям набор, огромна доза търпение, без да се бърза, защото има доста елементи, които могат да се счупят и да стане по-сериозна работата. Ще ви кажа набързо начина на сваляне. Както си е кола, автомобила цял, нормално капаците. Разкачаме видимите букси на две места. След това, за да разкачим датчика, който е, махаме масления филтър, входа на горивото, идващ от помпата за високото налягане. Хванате с 5 болта отгоре, 4 болта отдолу, махат се планка, която държи основно изключително трудно достъпен болт е долния. Внимателно се махате голямата букса тук и като цяло след това излиза малко тегаво, защото дюзите, бензиновите инжектори са тук, малко тегаво с леко разклащане, внимателно вади се, като през цялото време гледате да не сте забравили нещо, вакуума също се разкача. В момента, в който леко излезе последна проверка за буксите и го вадите. Така, основният проблем на на TSI и TFSI моторите идва от тук. Разкачваме вакуума и сами може да видите движението на клапите. Тоест почти никакво. Без значение къде ми е позицията, клапите се движат свободно. Сензора отчита, че положението не съответства. Чека на таблото ви светва, автомобила влиза в режим, който не е добре, гори повече, не върви. Задвижващо валче се вади много лесно, просто с дърпане и ето го основният проблем.
След като клапите започнат вече да се движат леко по-трудно, вала им в момента е вече леко изяден. Захвата му е с един триъгълник. Този триъгълник вече повече прилича на кръг и реално не функционира. Вакуума се опава, движа се, но клапите стоят в една позиция. Основен проблем при всички TSI мотори, установено е буквално като фабричен проблем и последствие излиза нов смукателен клапан, който се води апдейт, доста добър, но и много скъп също, около 800 лева е цената. Комплектът идва с вакуума, идва и с сензора за движението на клапите. Тук вече нямаме този проблем. Може да видим клапите как се движат с комплект. Звучат добре, чистичко, новичко. Въпросът е, че цената наистина е доста голяма, но това е положението. Но тук, тъй като казахме, че се води апдейт, задвижването вече няма този преходен елемент, от който идва съществения проблем и който не подлежи на подмяна. Тук вече е с цял вал, с цяла ос на клапите. Реално, като цяло трябва да стане чудо, че да се щупи. Казахме, идва с вакуума, сензора. Всичко останало по обратния ред прехвърляме от стария колектор на новия. Внимаваме да не объркаме нещо, да не забравим нещо, защото разглобяването е много тегаво. По принцип стандартно го дават около 4 часа разглобяване и сглобяване, но според мен взима плюс час-два отгоре, зависи от ситуацията, възможностите и така нататък. Също след като свалихме колектора и казахме, че излиза с бензиновите инжектори, трябва задължени сме да ги почистим, защото е пълна глупост да ги сложим в този вид. Както виждате, доста са мръсни. Имат нужда от почистване. В наше друго видео може да видите как се почистват цялостно дюзите буквално в домашни условия. Да го направите собственоръчно. Кликнете на другия наш клип, дайте лайк. Така, започваме с прехвърлянето на частите от единия колектор от стария на новия и ще видим после крайния резултат. Няма да показваме сглобяването, по същия ред наобратно сглобявате, да не забравяйте букси някъде и конектори, защото са много трудно достъпни, да не се наложи да разглобявате отново. Това е, видеото ще продължи след малко с, надяваме се, добър резултат. Събрали сме всичко, колектора си е на място, всички връзки, автомобилът е проверен, поработи на място, направихме му проба на пътя, едно хубаво каране, близо 10 на км, автомобилът ускорява много добре. Проверение на диагностиката, всичко си е в нормалните стойности, няма чекове по таблото, няма нищо. Остава да му сложим капака, да се вземе колата и да се я кара, да е безпроблемно от тук нататък. Надявам се да ви харесва видеото. Последвайте ни в канала ни, дарете лайкове, шервайте, ако можете, ще помогнете за канала и ще се опитваме да зачистим качването на клипове.